Нашата клиника по нуклеарна медицина и метаболитна терапия е на европейско и световно ниво. Това бе постигнато с усилието на много хора. Клиниката разполага с 4 високо специализирани лекари, така че трябва да разчитате на нас и на нашия екип, който е много професионален, и не само той. Разполагаме и с 3 химици, с 2 физици на много високо ниво и, разбира се, много добри сестри и лаборанти. Много важно за нашата клиника е, че разполага с така наречения PET скенер. Искам да кажа, това не са PET скенер, а да обясня ясно, това е позитронна емисионна томография, свързана хибридна с една компютърна томография. Най-модерните апарати, които могат да съществуват в Европа и в света. Казвам най-модерните, защото на клетъчно ниво тези апарати проследяват метаболизма на дадения тумор. Или, когато има онкологично заболяване, как протича това онкологично заболяване, какви са етапите на лечението, контролите се извършват с нашия апарат. Много важно е, когато проследяваме пациента, да видим ефекта от проведеното лечение и това в голяма степен подпомага всички останали екипи, като лъчетерапевти и химиотерапевти. Не по-малко важно е установеното онкологично заболяване да бъде стадирано или да определим в кой стадий, за да можем да кажем заедно с колегите хирурзи, ще бъде оперирано, не, първо ще има химиотерапия или така наречената терапевтична процедура, терапевтичен контрол. Какво представлява апарата? Апарата установява как белязаната глюкоза, глюкозата я бележим с флуор 18, как тази белязана глюкоза влиза в клетката, какъв е метаболизма на тази клетка и по този начин ние можем да установим не само тумора къде е, къде са метастазите, а и колко метаболитно активен е този тумор. Искам да подчертая, че нашия апарат не изключва магнитния резонанс и не изключва компютърния томограф. Напротив, тези образни методи се допълват един друг, така че диагнозата да бъде още по-точна и още по-ясна. В първите 2 години, когато работеше скенера, ние получавахме тази глюкоза от Дебрецен чрез самолет, което изключително затрудняваше нашата работа. Вече разполагаме с най-модерната техника, с този циклотрон, който ние го наричаме бейби циклотрон, просто защото е по-малък, но като качество много голям. И този циклотрон ни дава възможност да произвеждаме тези дози, които са необходими за пациентите. Много важно е, ако дойдете при нас, ще видите, че първо въпитаме колко килограма сте. Защото дозата да е индивидуална за всеки пациент. По този начин ние спестяваме лъчево натоварване на пациентите и нашите пациенти трябва да бъдат много спокойни. Именно на този циклотрон работят 2 физици, работят радиохимиците и в България първия курс по радиохимия беше организиран в Медицинския университет Варна с специалисти от много страни. Ще попитате, по-добре да отидем в Турция на PET скенера ли или по-добре да останем във Варна? Със сигурност ви казвам, останете във Варна. За това, защото нашите колеги от Джон Хопкинс болницата вече ни имат пълно доверие. Те също ни изпращат пациенти. А защо постигнахме тези високи резултати? Уверявам ви, че нашата апаратура е калибрирана и е така поставена, че дали ще се изследвате в Италия, в Германия или в Австрия, резултатите ви ще бъдат същите. Не случайно спечелихме проекта Hermes. Той е европейски проект за именно такива високотехнологични изследвания. И ние сме в непрекъсната връзка с нашите колеги от Лайпциг, от Германия, една от водещите клиники, с нашите колеги от Берлин, с нашите колеги от Италия. Така че този резултат, който ние ви даваме, той може да бъде и е съгласуван с всички тези партньори, заедно работим по тази тема и по съответния пациент и всеки получава индивидуалния си резултат.
Как може да дойдете на ПЕТ скенера? Когато имате нужда, не се притеснявайте от лъчево натоварване или от сложност на изследването. Не. Изследването е приятно и пациента е абсолютно защитен. Трябва да отидете първо при вашия онколог, когато е установено онкологичното заболяване. Съответно, онколога ви дава едно направление, казва се 8А. То е подписано, подпечатано, трябва да бъде оригинал, за да бъде одобрен от здравната каса. И един зелен талон. Каква подготовка е необходима на пациента? Тъй като чухте, работим с глюкоза. Ами хубаво е 2-3 дена преди това да ни ядете сладко, за да не повишим кръвната захар. И тук да уверя диабетиците да не се притесняват. Имаме и методи, мерим непрекъснато кръвната захар, така че и диабетиците могат да се изследват при нас. А второ наше изискване е сутринта, когато дойдете на изследването, да не сте пушили, да не сте пили кафе, малко водичка може. А да се въоръжите с търпение, защото изследването е бавно, изисква натрупване, това е технологично време, а не че ние ще ви забавим. И резултатите се получават след 2 дни. Така че необходимо ви е талон 8А, зелен талон от лекуващия лекар, да си носите едно шише с вода, един диск, на който да запишем изследването, така че да може да го консултирате където искате и с когото поискате. И това и търпение. И в никакъв случай не притеснение. Напротив, трябва да работим в екип, вие да ни имате доверие и заедно ще постигнем много. И сега съм много щастлива за това, че мога да работя с най-модерната техника, която има не само в България, но и в Европа.